и домакинство на Ботев Враца. Това показва програмата за тима на Саша Илич. За тази на сините след малко хубаво подаване към далечната града, където Роналдо успява да стреля и има много силни претенции. Винаги има доза субективизъм в моментите, в които се стига до такива отсъждания. Докосването го има. Деноер е с гръб към вратата, блокира обаче изстрела на Реда. Ситуацията Никола Попов посочва бялата точка в самия край. Би могъл да донесе и победата на Левски в дербито срещу ЦСКА. Да видим. Изстрел на Ивелин Попов. Реакция от страна на Густаво Босато. Спаси шанс за Ивелин Попов. Густаво Босато обаче успява да реагира.